Здравейте всички любви, аз съм Крис Йонова и това е моят цвят, който отпреди му почвах клипове, но сега ги продължавам. Така, откакто не съм правил клипове, настъпиха доста голями промени. Намерих много диаманти, дори няколко съм похарчил, тези са ми останали. Много кол, желязото ми е пак много, редстоуна, имам 55 голд, тук някакви лапис, много гънпаудъри, доста кокали, защото се борих с мобове се борих, тук още малко. Намерих 4 дънджана, но в един намерих само в един не намерих музикална плоча. Но не съм си правил такова, дето ги пускаше. Имам enchantment table, но не съм си енчантвал нищо. Защото изгорях в една лава и си изгубих левела. Така. Тук си ми е това, да. Така, имам и стая, имам и стая за полшанки. Тук горе още не съм си обрал около. Да, ето това ми е стаята за полшанки. Тук имам няколко такива. Тук имам Brewing Stand. Тук вече ми е честът за полшанките. Имам много полшани и много бутилки с вода. Тук имам обикновени бутилки. А тук вече са си такива работи за самата такова. Така, ето както виждате, тук до стълбите съм поставил градки. Чуя се, аз там не съм си разтаковал градинката. Чуя се дали е пора. Охо! Да, пора. Лед. Да, сега ще покажа. В миналия епизод забравих да ви покажа порталът ми към Ада. Ето. Но няма сега да влизам на там. Така, това съм направил само за тези дни. Толкова много диаманти намерих, че не е истина. Дори малко инструменти съм си направил с тях. Да, и бронята ми. Вече имам и диамантен шлем и златна броня. Златна ризница, да. И там ми става лед, не знам защо. Така, това бях направил за толкова време. Дано ви е харесало, пишете коментари. Ще правя още клипчета, разбира се, на този свят, като го развия още повече. Този survival го бях почел на 28 януари, а днес сме 8 февруари. Да го качвам на този клип. Добре, дано ви е харесало и чао!